Миналият декември в магазините IKEA в над 40 страни се проведе вълшебен конкурс за деца и техните фантастични приятели. Поканихме децата да нарисуват плюшената играчка на мечтите си и то за добра кауза. Ами, избрах Скунк, защото първо това ми хрумна. А това е любимата ми част от рисунката. Опашката, ушите и краката. Отзвукът беше наистина страхотен и получихме хиляди рисунки. Сега започваме подбора на 10-те проекта победители. Например, виж това, червилото. Да, харесвам заека. Това май, нали? Абсолютно. Виждам чудовище, в което съм влюбена. Тези си приличат. И все пак изглежда малко объркан или... Беше много трудно да изберем от всички фантастични проекти. Най-накрая имаме 10 рисунки, които според нас ще станат чудесни и обичани плюшени играчки. Вече е време да направим прототип за всяка играчка. Рисунките се изпращат до фабриката в Индонезия. О, ето го! О, да, ето го! Заповядай, вземи го. Мам, ще те изям. О, не дей. Сега ще видим мострите. Гледаме мострата и рисунката, за да видим дали съвпадат. И виждаме, че рисунката е пренесена върху плюшената играчка. Ако очите са различни или има още една ръка или друго, трябва да е така и на играчката. Чудесна работа! Плюшените играчки ще се произведат, а децата, спечелили с проектите си, ще видят своите играчки за пръв път. Еха, колко е мекичка! Радвам се, че е щастлива. Това е за доброто на много други деца. Мисля, че е страхотно фондацията на IKEA да дарява по 1 евро на UNICEF и Save the Children за всяка продадена плюшена играчка. И така децата помагат на деца. За над 13 години кампанията «Плюшени играчки в помощ на образованието» е събрала близо 77 милиона евро. Парите са похарчени за по-доброто образование на 11 милиона деца, живеещи в бедност. IKEA България удвоява дарението с по още 2 лева за всяка закупена играчка за деца в най-уязвимите групи у нас. Набраните до момента средства осигуряват домашен уют в новооткритите детски центрове в 3 български града.